Увеличаването на местните данъци и такси винаги е бил чувствителен за обществото въпрос, особено по време на криза и инфлация. Точно тази точка от дневния ред на редовното заседание на Общинския съвет във Видин породи оживена дискусия в залата. Ето някои от мненията, изказани от трибуната. Тенденцията е следната. 2005 година такса битови отпадъци е покрила 66% от разходите. 2019 година 56%, а през 2022 година тя покрива 46%. Знаете ли защо, господин кмет? Защото завишихте много стойността на дейностите по чистота. От 4 милиона и половина на над 7 милиона и 600 хиляди. Заради това ви покрива 46%. И поради обстоятелството, че в последствие ще видим и каква ви е събираемостта на такса битови отпадъци, много по-голяма част от тези разходи, които ги правите, вие трябва да финансирате от другите местни данъци и налози. А съществената част за покриване на дейности по чистота трябва да бъде от такса битови отпадъци. Доста граждани в последните дни, разбирайки за сесията, пишейки дългоочакваната сесия, се обръщат към нас, общинските съветници, да знаем, че в зона 1, в квартал Калето, има 4 жилищни кооперации без проект за вертикална инфраструктура. Има план, но няма проект. Блокове зад математическата гимназия. Блокове Веда. 14-15. Данъците са 170-180 сега. С увеличението ще станат сигурно още повече. Но покрай тези блокове няма асфалтиране. Няма тротуари. Хората сами си косят. Именно за такива случаи би трябвало при приемането на тази план сметка да се има предвид да бъдат облекчени тези граждани. Това са за Калето зона 1, но такива случаи има и в други зони. На последната страница от табличката срещу дейността почистване на речни корита, дерета и канали в населени места не е записана сума. Аз не го разбирам, както господин Петров финансово, аз го разбирам, че няма да бъде извършено дейността по речни корита, почистване, дерета и канали. Знаете колко последствия за населението има при наводнения, ако не са почистени речните корита. Следваща точка. Срещу почистване на нерегламентирани сметища, улични отоци и други, не е ясно кое е други, отново няма отделени пари. Това означава, че през следващата година няма да се почистват регламентирани сметища, няма да се почистват уличните отоци, град Видин и населените места. Знаете при наводнение, при дъжд, какви наводнения стават по улиците. И следващото. Обезпаразитяване и дезинфекция на обекти от зелената система. Отново няма сума срещу този ред. Това означава за мен, че през следващата година няма да се обезпаразитява и няма да се дезинфекцират обектите от зелената система. Това означава, примерно, в градската градина няма да се пръска за бълхи, кърлежи и змиите ще се разхождат както други години. Благодаря. В крайна сметка, предложението бе прието, като при гласуването в залата 20 общински съветници бяха за, 11 против, а въздържали се нямаше.